Още веднъж, днес тема на нашата презентация ще бъдат почивките ни на остров Корфу, Гърция за 22-а година. Някои акценти на програмата, удобни часове на полетите, от 17 часа излитане от София, а до в Корфу се стига приблизително 19:10 или полетът е около 45 минути, от Варна е около 60 минути самия полет, тъй като тази година имаме предложения и от Варна. А освен на чартерната ни програма, ще помоля само камерите да се спрени. Освен чартерната ни програма, имаме и две програми, които са отделни. Те са за Великден от София. Едната е отново самолетна програма с три нощувки, а другата е автобусна програма с три нощувки. Всичко това нещо го има вече качено в нашата система и на сайта ни. Предполагам, че и вие сте ги качили. Както споменахме, кратък и удобен полет и кратки трансфери, тъй като всички трансфери се правят с микробусчета или бусове, в зависимост от това за отделния хотел. Максималната комбинация един или два хотела да комбинираме, които, разбира се, са в близост. Няма го това нещо, което се случва или се е случвало понякога два хотела отдалечени на един час един от друг, да има забавяне. Общо заето до около 20 часа, 20:30 след кацане, обаче всички ще са настанени по хотелите и ще могат да се възползват от вечерята в избрания хотел. Всички хотели са специално селектирани, проверени от нас и от нашите екскурзоводи и гидове на място. А на острова винаги, когато имаме групи, разбира се, имаме наш представител, който обслужва абсолютно всички екскурзии на български език. Да, разбира се, както знаете, задължително е на повечето места да има и местен екскурзовод, където е наложително да има такъв. Имаме и местен екскурзовод. За екскурзиите малко по-късно ще кажем допълнително. Ще дадем информация допълнително, но те са интересни. Екскурзии с отработени маршрути, правени са на брой пъти, по-голямата част от вас са сигурно вече сте минавали по тях. Всички екскурзии се осъществяват, без значение дали е събран минимума, който го пише в самата програма. Винаги намираме начин да ги изпълним самите екскурзии. И за 21-а година няма нито едно постъпило оплакване от туристи за дестинация Корфу. Или ако е имал някаква ситуация, огледна точка, проблемни стаи в хотел, не си харесват хотела, туристите искат някаква смяна или какъвто и да е проблем, този проблем винаги е бил отработен и решен още на място. И клиентите винаги са оставали доволни. Сега ще преминем вече към представяне на самите хотели. Като първия хотел, който ще представим за тази година, го пускаме за първи път. Това е Eos Beach Resort с 4 звезди. Наистина, както виждате, тук си пише ново и луксозно предложение, тъй като хотела наистина е нов за нас и е наистина луксозен 4-звезден хотел. Тук отваряме една скоба. Всичките ни хотели са разположени в два основни района. Единият е около Перама, другия е около Агиос Георгиос. Самият Айлос се намира на около 11 км от град Корфу, 12 км от летището. Зелена голяма територия, големи комфортни стаи, няколко басейна. Като единия е повече като класически басейн, има инфинити басейн, интернет на територия на целият хотел безплатен и с сравнително добро качество. Плажът, както ще видите след малко на снимките, е сравнително малък, но чадърите и шезлонгите са безплатни, а кърпите, тъй като това е един от въпроса, който се задава,
първоначално при настаняването се дава един депозит, който в края на престоя на туристите се възстановява. Около 20 евро е. Ако има някакви промени по депозитите или по някое друго от нещата, които се предлагат или не предлагат от хотела вече във връзка с най-разните му мерки за COVID, ще бъдат спуснат мейл, ще бъде и променено на нашия сайт и навсякъде. Както споменахме, безличен интернет, има постайта и на територията на хотела. Като има и малко на плажа, но там е с по-кофти качества. Ето тук малко снимки от самият хотел. Намира се на брега на морето, както виждате. Сравнително малък, но хубав плаж, широки стаи, хубави бани. Разполага също така с тенис корт, спа център. Като цяло едно добро 4-звездно предложение. Ето го и Infinity басейна. Толкова за този хотел. Ако имате някакви въпроси, може да ги задавате в чата или по време. Ако забележим на самото обяснение, ще казваме кое, какво, защо и как. Или вече в самата край на презентацията ще отговорим на абсолютно всички въпроси, които имате. Следващия хотел, който представяме, е Golden Александров хотел. 4 звезди, стандарт, категоризацията на Абакс до миналата година беше познат единствено като Александрос Хотел, но му промениха името буквално в септември миналата година. Наскоро реновиран, както виждате, 2020 течаха реновациите, 2021 година ги завършиха, така че отлично качество предлага. Отново в района на Перама, на 8 км от Корфу и летището, изключително бърз трансфер и изключително удобен за голяма част от екскурзиите, които се превеждат, тъй като в по-голямата си част екскурзиите се провеждат от страната на острова, която е Перама, така да е от северната страна на острова. До центъра на Перама има градски транспорт, който иска да се разходи 2:10 на посока. В автобуса се купуват билетите. Също така има и безплатен шатъл до един сравнително близък плаж на Беницес, където той е към друг курорт, но там могат да се отиде да се разходят, да си разнообразят почивката. Общо взето плаж има и пред съседния хотел, който е Оазис. Там отново също допълнително заплащане могат да си вземат шезлонги и чадъри. От това нещо трябва да става ясно, че самия хотел не разполага с собствен плаж, но това е може би единственият му минус. Изхранването е на all-inclusive. Голяма част от стаите са с изглед към морето. Персонала е на изключително добро ниво, плюс това има и персонал, който е от България, така че ще има с кой да си разменят някоя друга дума на родния език. Храната е вкусна, разнообразна, има стая за масажи, няма спа център, но се предлагат масажи срещу допълнително заплащане. И тъй като, както виждате или както по-скоро видяхте, полетите ни са 17, 19 и 10 кацат, което ще рече, че от около 8 часа излитането обратно в последния ден за България. Сме договорили с повечето хотели преференциални цени за по-късно освобождаване на стаите. Тъй като насякъде, както знаете, напускането на стаите след до 12 часа на деня на напускането, а тук срещу 40 евро на стая или около 20 евро на човек, може да си доплатят клиентите за още 6 часа, за да използват обяд и all-inclusive концепцията на басейна. Другия вариант, ако не си доплатят, е да се ползва. Отново може да се ползва съседните плажове и трансферите за плащ, по този начин да си запълнят деня, но няма да имат обяд и няма да могат да ползват all-inclusive на самия хотел. Ето неговата локация на самия хотел. Тук виждаме как изглежда отгоре.
И тук част от това, което предлага като стаи, като обща територия, наистина едно добро бюджетно предложение за Корфу. Следващият хотел, към който отиваме, е Sentido Apple Palace Hotel, 5 звезди, лукс по категоризацията на Бакс, а намира се на брега на морето в областта Моретик, на 20 км от Корфу, отново всъщност е съвсем близо с Golden Sand, извинявам се, съвсем близо с Golden Alexandros и Sentido Apple Palace. Общо заето веригата Sentido няма нужда от представяне, гаранция за високо качество на самото обслужване, огромна зелена територия. Хотелът е разделен на 18 сгради в традиционен стил, големи удобни стаи, множество плувни басейни, ресторанти, амфитеатър, където се провеждат анимационните програми, спортни и вечерни забавления и детски клуб. В отделна част на хотела няколко сгради са отделени, като към тях има и отделен ресторант, където е концепцията е малко променена на Adult Only, така да е 16+, могат да се настаняват там. Не ги предлагаме на сайта този тип стаи, този тип настанявания, така че ако някой от клиентите търси по-спокойна почивка, където да няма деца, бебета, които да дигат шум, иска наистина да си почине, може да пуснете едно запитване, ще върнем максимално бързо информация за наличности и за цени, тъй като са малко по-високи цените. Изхранването е на база All Inclusive, както и за предишния хотел, така и за този сме договорили преференциални цени за по-късен чекаут. Виждате, тук е 30 евро на стая за 6 часа до 5 часа. Цял ден на плаж, след това си вземат един душ и след 2 часа и половина вече си обратно в София или Варна с чакането, чекирането, така че наистина е едно уникално нещо. Градският транспорт до центъра е 2,70, отново както и за Александрос, за Александрос могат да се възползват, да си направят самостоятелно една разходка до Перама. Ето тук виждате къде се намира, виждате огромната му територия, зелените части, сравнително големи, хубави и модерно обзаведени стаи, бани и част от анимацията, която се предлага на територията на хотела. Следващият хотел, La Brande Sandy Beach Resort 5 звезди. Тук вече минаваме в юго-западната част на острова, в района на Агиос Георгиос, на 35 км от Корфу и летището. Тук трансферът е около 35-40 минути. Част от международната верига La Brande, високо качество, на много места я предлагаме и навсякъде клиентите са доволни от нея. Хотелът разполага с една наистина голяма зелена територия, на първа линия, комфортни стаи, невероятни барове, ресторанти, анимация на ниво и за най-малките мини аквапарк. Изхранването е на All Inclusive, чадърите и шезлонгите са безплатни, като самия хотел се намира на най-големия пясъчен плаж на самия остров. Кърпите са по варианта с депозит. В началото на престоя, а в края на престоя този депозит се възстановява, разбира се, срещу кърпата, която ви е била дадена. Ето, другите хотели се намираха от тази част, вече се намираме в Агиос Георгиос. Виждате територията на хотела, виждате невероятното море, невероятен плаж, наистина едно изключително добро предложение. Виждаме тук аквапарка. Следващия хотел, който ще предложим, е отново едно, да го наречем
бюджетно предложение, Golden Sands 3 звезди, стандарт категоризацията на Бакс, отново се намира на Юс Георгиус, на брега на морето, а пред самия хотел няма плаж, но в близост има три плажа, които са изключително удобни за ползване. Там, разбира се, срещу допълнително заплащане може да си вземете чадъри и шезлонги. А самия хотел е с една много хубава и голяма, един хубав и голям зелен парк. Хотела е в по-семпъл стил, така да го наречем. Разполага си с ресторант, бар, интернет навсякъде на територията. Има басейн, детска площадка. Изхранването е на All Inclusive, като Golden Suns 3 звезди е може би най-доброто. Най-добрата цена може да се постигне, ако клиентите ви търсят нещо ефтино, което същевременно да бъде на ниво All Inclusive. Със сигурност не може да говорим за лукс, но когато се представи добре на клиентите и знаят, че не отиват в безвезден хотел някъде по Френската ривиера, те са доволни в крайна сметка. А особено е и удобен за голяма част от екскурзиите. По принцип, нашите представители в 99% от случаите отсядат именно в този хотел и са там, така че и това е един голям плюс. Отново къде се намира хотела, виждате как изглежда, сравнително доста по-семпъл е от другите ни предложения, но същевременно си има всичко необходимо за една добра почивка на остров Корфу. Разбира се, на добра цена. Обаче минаваме към допълнителните екскурзии, като те са вече доста познати от миналата и по-миналата година. Имаме, разбира се, Корфу, дворецата Хилион и Канони. Имаме целодневната екскурзия на канала на любовта в Сидари и Палеокастрица и двата класически, може да ги наречем, круиза, Паксус Антипаксус и този до Синята лагуна и Сивота. Тук колежката Вера ще се включи да каже по няколко думи за самите екскурзии, точно какво ще се види, какво е включено и какво не е включено в цената. Вера, заповядай. Благодаря. Здравейте, колеги. На мен се пада честа днес да ви запозная малко по-подробно с екскурзиите, които предлагаме за остров Корфу. Нека първо да кажем няколко думи за самия остров. Той е от островите, които имат малко по-планински тип. И оттам всъщност идва името, с което е известен и в България и в по-голяма част от света, Корфу. Иначе гръцкото име на острова е Керкира. Името Корфу идва от византийското корифо, което означава връх, понеже отивайки към острова, първото, което се е виждало, са били два от върховете на острова. Но понеже дълго време островът е бил част от... бил е във владение на венецианците и те взимат името Корифо, което остава Корфу. Също така може да кажем, че това е един от островите, който наистина е много зелен, много красив и много често е наричан Смарагденият остров. Вече малко по-подробно сега да се запознаем и с екскурзиите. Първата екскурзия, която ще ви представим, това е една целодневна екскурзия. Тръгва се рано сутринта от хотелите, като първата спирка е естествено в столицата на острова на Корфу. Там, преди да посетим столицата, имаме посещение на двореца Хилион, който е най-голямата забележителност, може да кажем, на острова. Той става известен най-вече, когато в него се настанява да живее императрица Сиси. Сградата, която тя купува, всъщност не е построена от нея, била е на гръцки поет, но поради многото загуби в семейството на императрицата, заради влошеното и здраве, лекарите й предлагат да намери място на Средиземноморието, което да й помага за
по-лесно преминаване на зимните месеци, отколкото в Австрия. И при едно от пътуванията си тя се влюбва в острова, затова купува и вилата, която по-късно тя превръща в дворец. Кръщава я Ахилион на името на нейния любим древногръцки герой. Не случайно ще видите, посещавайки двореца Ахилион, че вътре има наистина много скулптури на древногръцки музи, философи, поети, както и на много герои от древногръцкия епос. Има също така и внушителна картина на самата императрица, както и картина на Ахил, разбира се. По-късно двореца преминава в ръцете на прусите и вече след освобождението на Гърция се превръща в музей, който може да бъде посетен и днес. Държа да отбележа само, че входната такса за двореца се заплаща на място. Тя е в размер на около 5 евро. След това обиколката продължава с посещение на столицата. Столицата има нетипичния гръцки остров. Има по-скоро венециански привкус. Наистина, отивайки там, нямате усещането за Гърция, а по-скоро за Италия. Екскурзията продължава по площата Спианада, който е със сигурност сърцето на града. Също така той е и най-големия на площад на Балканския полуостров. Няма как да пропуснем и галерията Сасарки и Листон, която е една от най-романтичните, най-красивите кътчета от столицата. Смята се, че тя прилича много на парижката улица Риволи. Също така се виждат старата и новата крепост на града. Те са едни от символите. Разбира се, всичко това е свързано, както ви казах, и с венецианската окупация. Друго нещо, което наистина е много впечатлително и много внушително, това е дворецът, който е бил дворец на Свети Георги и Михаил, където днес се помещава музеят на азиатското изкуство. Това е един наистина уникален музей по своето по себе си, защото друг такъв в Гърция няма. Това е единственият музей, който е изцяло посветен на изкуството на Азия, Индия. Набляга се наистина на този тип култура. И също така, друго, което не може да бъде пропуснато от обиколката на столицата на острова, това е църквата Свети Спиридон. Смята се, че Свети Спиридон е закрилник на града. Смята се, че той ги е спасил от чумата, от турците. Знаете, гърците са доста вярващ народ, имат много свети и за това не е случайно, че и брой на църквите и манастирите в Гърция е толкова голям брой има. Екскурзията продължава и с посещение на канони. От канони може да се наблюдава една наистина невероятна гледка, която е към едно малко островче, където се намира така известният манастир в Херна. Наистина гледката от там си заслужава. Много е красиво и също така се вижда и Пондигониси или така известният на български Миши остров. Мисля, че бяхме достатъчно изчерпателни. Екскурзията приключва в ранния следобед, така че следобеда съвсем спокойно туристите се връщат по хотелите си. Следващата екскурзия, тя също е целодневна, тръгва се сутринта от хотелите. Това е екскурзията до Палеокастрица и канала на любовта в Сидари. Няма как да се пропусне едно посещение на Палеокастрица. Това е един от най-оживените и най-красивите курорти на острова. Наистина там има много живот, много заведения, има много красив плаж също така.
Смята се, че на това място се е намирал древният град Алкинос. И също така мястото е свързано най-вече с Омировата Одисея. Според описанието, което Омир е дал на острова, се предполага, че Керкира е островът на Феаките, който е описан в Омировата Одисея. Тук Одисей прави една спирка и затова се смята, че точно в този град Алкинос, където се намира днешната Палеогастрица, се е случило акостирането на неговия кораб и наистина един от най-емблематичните моменти в пътуването на Одисей. Това е и последната му спирка преди завръщането му в Итака след 20 години отсъствие. Какво друго се посещава в Палеогастрица? Имаме едно посещение на манастира Пиги, което на български означава извор. Той е построен през 1225 година и наистина е, може да кажем, че е един пример и шедьовър за религиозната архитектура, която е в Гърция. Манастирът е посветен на Богородица, която се смята, че е закрилница на местното население. Също така, според легендата, се твърди, че тя е спасила светата обител и местните жители от нашествие на пирати, които по това време наистина са били голям, доста нашествие е имало и се смята, че при едно от тези нашествия тя вкаменила кораба на пиратите, което е било достатъчно показателно за другите пирати да не закачат повече местното население. Също така, друго, което може да предложим при подходяща температура и атмосферни условия, разбира се, е разходка с лодка и разглеждането на пещерите, с които е известен и този залив. Те не влизат в цената на екскурзията, заплащат се допълнително, като билетът към момента е около 10 евро, а деца до 4 години могат да се възползват безплатно от нея. Другото, което също така се вижда, това е канала на любовта в Сидари. Сидари през последните около 15-ти на години се превърна в голяма туристическа атракция. Това е залив, който, както виждате от снимките, от тези, които са на последния ред, един наистина много, много красив залив. Смята се, че в началото много влюбени са ходили там, откъдето идва и името на залива. Освен на този залив има и три плажа, има много заведения, кафенета, ресторанти, хотели и наистина една от най-големите туристически атракции, които могат да бъдат посетени на Корфу. Също така, връщането по хотелите е в следобеда, така че е една екскурзия, която не е натоварваща. Другите ни две екскурзии, които предлагаме, са круизите. Може само да... Да, круизите. Единият вариант са ви круиз до остров Паксус и Антипаксус, а пък другия вариант е за Синята лагуна и Сивота. Какво представляват те? Круизите, ще говоря първо за варианта за Паксус и Антипаксус. Тръгва се сутринта. Държа да отбележа, че продължителността на двете екскурзии е около 8 часа. Първо се посещава остров Антипаксус. Там ще имат възможност вашите туристи за плуване в прекрасните води на Юнийско море. Също така могат да бъдат разгледани и сините пещери, след което се отправяме към остров Паксус, където имаме посещение на столицата на острова Гайос, където вашите туристи ще имат свободно време за обяд, за разглеждане на магазини или просто за разходка. И след това се връщаме отново по хотелите. Другият круиз е до Синята лагуна и Сивота. Тук имаме вече възможност за гмуркане. Пак се тръгва сутринта, също 7-8 часа е като продължителност тази екскурзия. С първото посещение на пещерата Муртус. Там се смята, че през Втората световна война гръцките военноморски кораби са се криели. След
Горе-долу около 25 минути трае пътуването до пещерата, разглежда се пещерата и след това се отправяме към нашата втора спирка на един от най-красивите заливи. Тук почивката е около 1 час. Тези, които имат желание, могат да се гмуркат, а пък останалите може просто да се любоват на лагуната и на прекрасните тюркуазени води на Йонийско море. След това круизът продължава леко и плавно към заобикалящите острови, докато се стигне до прекрасният плаж на Агия Параскеви или Света Параскева. Този плаж е известен и сред местните още като Бела Врака. Тук, разбира се, отново любителите на гмуркането могат да практикуват своя спорт, като ще им бъдат осигурени шнорхели и маски. Има включен обяд по време на круиза, който влиза в цената на екскурзията. И след това се отправяме към последната спирка. Това е прекрасното рибарско селище Сивота. То е било наистина съвсем мъничко рибарско селище в началото. Днес вече е една от емблемите на Корфу. Изпълнено е с множество магазинчета, кафенета и наистина е доста приятно за разходка. След което отново се качват на корабчето и се връщат към хотелите. Ако имате някакви въпроси относно екскурзиите, относно хотелите, може да ги зададете. И така, ако имате някакви въпроси, момент само да погледнем в чата. Отговорихте няколко такива, да ги кажем и за публиката, която не е прочела. Доплащане за изглед море. Насякъде ще бъдат качени различни типове стаи, като фамилни с изгледи море, за да бъде обяснено това нещо и да го имате като информация постоянно, да не с доплащания в цената не включва. Откъде се качват круизите? Круизите се качват от пристанището на град Корфу. Пристанището на столицата започват самите круизи. Някакви други въпроси, ако имате, сега е момента да ги зададете и вече, ако в последствие изкочат някакви други въпроси, може да ги зададете в Viber, по mail или канал информационен, който решите. Изчакаме още няколко минути и хората, които нямат въпроси, благодарим ви за участието и утре продължаваме нашата последната екскурзия. Става въпрос за шнорхелинг и за двете екскурзии. Като цяло за двата круиза става въпрос за шнорхелинг, за леко водолазна екипировка, която ще речем маска, шнорхел и плавници. Да, утре продължаваме с следващия остров. Това е, разбира се, невероятният Санторини. Ако нямате други въпроси, ви пожелаваме запис от презентацията. В последствие ще бъде качен на нашият YouTube канал. Когато го качим, ще пуснем линк по каналите. Благодаря и да, надяваме се да е успешен сезон. Така че пожелавам лек и приятен ден и до утре, когато темата отново да кажем, ще бъде Санторини. До виждане!